място на света, където хората биха направили всичко възможно, за да не се допускат грешки? Има ли място на света, където всичко е перфектно? Изобщо, съществува ли идеалното място? Разбира се, първият отговор, който ни идва на ум, е не. Това е новият високотехнологичен завод за твърди лекарствени форми на Софарма. Той вече съществува и е сам по себе си едно истинско богатство. Възможността да се произвеждат всички таблетни форми вече е на лице. Производството ще стартира с част от продуктите от портфолиото на Софарма, които вече са наложени на пазара. Но уникалността идва от високите технологии в отговор на изискванията за добра производствена практика. Спазването на всички норми и стремежа до нас хората да стигнат продукти с отлично качество. Софарма АД е компания, доказала свой икономически, производствен и интелектуален потенциал. Начинът на работа се е превърнал в философия, която гласи, че производството на лекарствени средства не е просто един технологичен процес, а мисия, основаваща се на високите стандарти за качество, безопасност и ефективност. Професионализмът на всички, които работят в Софарма, е неизменно следван от емоцията, желанието и умението да бъдат винаги на върха. Архитектурата. Вдъхновена от доброто сътрудничество с екипа на Софарма е дело на архитект Тилев. Сградата се състои от два основни корпуса. Единият корпус е производственият цех, който в основната си част е двоетажен, първият етаж е изцяло производство, а второто ниво е изцяло техническо оборудване, чрез което се обслужва лежащото под него производство. Да погледнем в детайли. За да се създаде чист продукт, трябва да се осигури чиста среда. Без да е нужна специфичната терминология, можем да кажем, че тя се създава с две цели – да гарантира продукта и да гарантира хората. Климатичната инсталация е един от компонентите, които гарантират това. Защото е необходима специална, постоянно поддържаща се температура, чистота и влажност на въздуха за производството на всеки един от продуктите. Следващият компонент са специални обезпрашителни системи, които са с зареждане и прехвърляне на продукта. Тук целта е да се произвеждат големи обеми, да има абсолютна последователност във всяка една следваща стъпка, абсолютна еднородност на продукта, като същевременно се предпазва и околната среда. Софарма, това е задължително. 196 000 кубика въздух се обработват за час. Те не просто минават, а се филтрират, подгряват или охлаждат в зависимост от температурата и сезона. Право на грешки няма. С други думи, се осигурява контролирана работна среда. Тук не се ползва вода от околната среда или от централния водопровод. Тя се преработва и се вкарва в самия технологичен процес. Все пак, основната част от тази инвестиция е в оборудването. В тази сграда е реализиран един от най-големите фотоволтаични паркове. А сега да видим в какво се състои същинският човешки поток и какъв е редът, който се спазва. Хората преминават през санитарната зона, където измиват ръцете си и се преобличат. След това влизат във втората съблекалня, обличат временни дрехи. Това е задължителна процедура, през която трябва да минат хората преди да влезнат в чистата зона, за да се избегне внасянето на външни замърсители. В тези гардероби работниците оставят временното облекло, което се облекли в първата съблекалня и обличат постоянното си облекло. Единственият начин да се мине от едната зона в другата е през пейките. Типична среда при производствата, спазващи добрите практики.
Всички материали на всички етапи от изходните, междинните полуфабрикати, полупродуктите минават през така наречения чист коридор. По този начин се осигурява защитена среда за лекарствените средства. Чрез чистия коридор, където се поддържа по-високо налягане, се избягва кръстосано замърсяване, тъй като при отваряне на вратите на производствените помещения въздуха преминава само от коридора към тях и никога наобратно. Това е кардан за филмиране на таблетки с водно покритие и е една от най-хубавите машини. Отчита абсолютно всичко, а процесът е много по-улеснен за операторите. Какво означава филмиране на таблетки? Това е процесът на нанасене на филмово покритие с цел защита на таблетката. Филмирането се осъществява, ако има нужда от прикриване на вкуса, при светлочувствителните таблетки. Когато в определена част на храносмилателния тракт трябва да се разтвори таблетката и тогава се налага филмиране и покриване на нея. Това е таблетна преса от ново поколение. Използва се за таблетиране на готовата вече гранула. Самата машина може да работи напълно автоматизирано без намеса на оператор. Това е устройството MultiCheck. През известен интервал от време, който се задава от оператора, таблетките излизат, поставят се и една по една се пускат в този диск, който ги прекарва на няколко измервателни позиции. Съответно се измерва масата, твърдостта и диаметъра на таблетката. Другата стъпка е изходящото устройство, в което постъпват таблетките. След това е метал детектора. Проверява дали в таблетката има някакви чужди частици, съответно тази таблетка бива отстранявана. Следващата машина е вид станция за автоматично почистване на оборудването след края на работния процес. Наименованието е сушилния гранулатор. При това оборудване фирмата производител предлага и обучение в технологията. Фирмите, които произвеждат такова оборудване, всяка година канят своите клиенти на обучителни семинари. Как се опаковат таблетките? С помощта на тази машина капацитетът е до 200 блистера в минута и до 150 кутии в минута. Има и автоматична система за контрол на продукта. Тоест, ако нещо не е наред, машината го разпознава и го изхвърля. Можем да кажем, че това е една наистина умна машина. Всички машини са с европейски сертификати, енергийно ефективни и с автоматични системи за контрол. Финансовата инвестиция на новия таблетен завод на Софарма е наистина внушаваща. Но интелектуалната, професионалната и ежедневната инвестиция на всички, които работят, е неизмерима. Оборудването, машините, модерните технологии са само част от перфектната система Софарма. Те обаче не биха били нищо без таланта, уменията и професионализма на хората.